Добре, това какво е? О, ти да видиш, ето какво е. Здравейте на всички, вие сте в на Гейми отново. Днеска се играе Майнкрафт. Искам да ви кажа, имах една идея и се тя просто. Имам една идея, но не знам нали да я направя. Нали ще си струва това-то. Искам да ви кажа. Мога ли да направя цяло видео на играта Майнкрафт? Да направя цяло видео на Майнкрафт, как оцелявам. Да го направя ли? Пишете в коментарите на този канал. Защото аз ще правя нов канал. И това ще е този нов канал. Затова дайте един лайк и се насладете на видеото докато можете. Защото може да е много кратко или не знам около 12 няколко минути толкова. Ау! Демет! Мъртъв съм! Да се посмела уса. Ако знаете играта Соник... О май гад! От колко е високо падна. Харесвате още такива видеа на Sonic the Hedgehog, ми кажете и аз ще се постарам да правя по-така по-готини. И Game over. Умрях по деволите. Сега трябва в начало. Greenfield зона 1. Бама, чупате теб. О, не. Абе, аз съм в в Майнкрафт съм нуба в играта Sonic. Истинската Sonic the Hedgehog. Игра през от старите игри на Sonic съм направил бро. А тук съм нуба. О май гад. Това е запитате се. Да, моля. Да. Да, добре, сега ще дойдем. Поставям вода. Два са, само два са. Да, добре. Айде. Добре, утре. Тя няма се купите ми моята банка. Какво сега? Леле. Защо да стати, нали? Няма пари, той да трети ден ти казва, че няма пари, сега го чака ти да му дадеш парите. Нали този ти даде пари? Не ми е дал пари да си още. Добре, хора. Не този път, ти си на... You too slow. О, име до края май съм. О, yes. Не, отделите. Добре, аз съм най-близо до края на зоната. Това се обличи случайно. О май гад, вече стана много бързо, Не ми страх да изкоча. Това ще съм лек бавин. Без съмнение. Така, о не! Добре, че взех чекпоинт. Добре. Оле! Как да прескоча това? Бате, бег близо. Greenfield зона. Едно, добре. Края на клипа ще ви показа какво има извън мапа. Защото как мога да ви приключа на Creative. И така просто да ви покажа какво това има по тази мапа.
края на клипа, затова го изгледайте. И то много внимателно. И веднъж, само искам да ви предупредя нещо. Никога губили сте Sonic the Hedgehog? Ако е така, не сте единствените. Аз същото на Marble Зона номер 3 е гачи тъпото направо. От Sonic 1 едва губех. Но най-сетне минах Marble Зона 1 и Зона 3, готово най-края. От Sonic 1 беше това. Некъде. Този път клиповете ще са по-дълги, колкото пъти поискам. Трябва да ви кажа аз. Затова се наслаждавайте на видеята, защото могат да са повече. Yes. Да, не мога да там, если че да е такова. О, я виж ти. Това е готино. Тук се продължава тичане, но да сме внимателни. Какво може да стане. Леле. О, да! Не, сега съм без ринга. Ей сега. Добре. Чакай, че снимам видеа. О, ес! Ей! Как мразя такива роботи? Екмънците си от властта някой ден. Не си ще го направя. Тово. До края на зоната съм. О, не! Кога бях се спасил от това остров там? Все пак е било тук. Не. Аз съм мъртъв. Мога да му настроят буквите. Yes! Долната част беда. Каквото и да направя. Пама! Аз още много ринга имам. Трябва незабавно бързо да взема ринга. Да, Добре. Една казах и готово се. Добре сега. Това може да е мотора на Канакос, колкото мисля. Да видим и това какво е, добре. Могат. И сета. Така. не е работа да го. Паса. И това е Тома, тая е зелята бретче от Sonic филма. Това е Sonic филма 2, има много препратки. Има ли? Говоря на хората. Но да, наистина. Добре. Вижда как се избухва. Да, виждам. А не като тебе. Това, значи си го харесвам. О май гад, какво стана? Капани навсекъде има. Оп. Апа. О, това е виледжър. Oh, yes! Oh my god. Ah! Oh my god! Ох, леле, къде пада. Пътелник. Оу! Ха-ха! Те чупат ли се, бе? Не, това са против блокови в колечето.
О, yes! А! А? Ей сега да мина тази зона. Дай Боже да я мина, не? Так. Так, казах ти. Ха-ха. Кирил се наручи така. Так, още чакай. И сега свършвам зоната. По-скоро не се дай, тази писта никога не съм я минавал. Евгений, бесяваш ме. Добре, дай Това не че салфетка. го хвърля този телефон. Добре. Салфетките са пред тебе, ето. Добре, Дай го на пауза. хора. Чакайте малко. Добре, салфетка. Защо да не когато ще няма клипче, някой трябва да прекъсва. Хубаво. Даниго. Ела тука. Ама ако си сам. Ела тука, че ме ядосваш вече. Може сам, виждам те какво правиш. Духай, силно. Дай. Не мога. От носа ми излиза. Я чакай по план на баща. Стой сега. Така. Духай, не. Козата ми вдигна. Духай. Баща ти е прав. Запушваш ти едната ноздричка и духаш през другата. И след това бава пак. Добре, изгледа хора да продължаваме. Така че само си издухам с полите. Сега искам да скоча на идея по бутона. Грагделе. Миро, ти си твоя начин е по-добър За кое? за издухване. Ама запушва едното такова, духа е после другото. Аз така се духам. Да, това е Орвил. Орвил, да. Аз търся какво мога да се гледа, разбираш Искаш ли ли? пица? Да. Хайде, Само измисли да... рецепт. Цвете. Ето Чакай. ще има бъде супуга. Хайде. Коя е? Сега, тук е пицата. Набава ти пицата. Виждате, че аз и на мен. Ама вие двамата ядете без месо, затова баба ти дава нейната. Тя е изтинала, твоята е гореща, бабо. Не бе, той не казва, че няма да яде. Миро, това е мисията невъзможна. И твоите ключове са тука и въобще изобщо. Така.
Така, ти къде ще сядаш? Там него, сигурно. Добре. Така. Водата му е тук. Бомбонки. Моите неща, ето тук ще ги дръпна още насам. Е готово. Работи. по-малко горещо. Да, това сте двамата. Аз те по-малко горещо. По-малко горещо ли искаш? Не, аз те по-малко. Добре бе, тя е същата, двете са еднакви, тая и твоята. Добре, чакай. Да, какво е това зеленото? Сирене. Това зеленото друго. Да, ами сирене е. Такова синьо сирене е това. Добре. Евгений, ще ядеш? Може ли имате пица просто тази да не направя? Всеки си има пица, добре, право. Аз ето ще ви направя сега. Ето сега ще ви покажа какво има тук. Гледайте, чупи ли Тя е пицата? същата, нали? Тя е същата. Еми абсолютно, аз това му казвам, че е същата, ето виж. Малко зелено. Нищо, ага. Аз си мисля, че заради зеленото. Хора, Не. Румо, какво му пико? Няма Няма лътно казва. свип. Но, няма му цуно, престани. То ми от баба си го е гнус. Руво. Рува! Не. Еде. то не и даде малко да хапне. Защото Ще се то нака. се подрисква. Добре, хора, ей какво има под това, Нека. под къщата на Sonic и Tails. Тук има нещо такова объркано, където можем да разединваме, което е странното. Но можем, 6 часа. докато отидем ей тук горе, можем да открием мъничка малко кола. А това още не знам какво е, затова отивам да го видим. Ей, това е другото. И сега те разкрия какво има от другата страна. Руба, не! Ма тя ще изяде ти докато се комиш. Przypomnijmy tak. Ей, какво има тук? И отивам в безкрайното нищо. И можем да се покачим нагоре. Колкото спомням, имаше една зона, която беше тук некъде. Тук са сложили снимка, но наистина, ей, тук има една зона, която ти събравих името. Сега ще ви покажа повече така. Ще покопая надолу да видя какво има. Това какво е? Добре, хора, изглежда, има втора част на Sonic the Hedgehog и в края ще сложим това. Ядеш и спираш. Така. Je zdravo dete 6 kg i 800 grama, normalno teglo za nовородено. Йоу. Дъщеря на представителна Това. раса, състояща се само Ние хора сега Идва. ще правя втора част и пак края на клипа ще ви покажа какво има отдолу. То сега те ям пица. Вие гледате филмите на GameFabs. Мен чао чао. Това да е Sonic ви махам.